Позволете ми да започна с прям въпрос. Устройва ли ви вашият месечен доход? Доколко той отговаря на вашите нужди? На вас и на вашето семейство нужни ли са пари? Нека заедно да разгледаме тези легални възможности, които днес съществуват на пазара на труда. Наемен труд. Това е направление, в което са заети основната маса от хората. До неотдавна се считаше, че това е най-удобният път, който гарантира постоянна работа и постоянен доход. Но за съжаление днес и първото и второто са само условни понятия. Наемният труд – това е работа за чужд човек. Ние сменяме времето си за пари. Ние продаваме себе си като правило за неголеми пари. Няма никаква сигурност за утрешния ден. Ако искате да се убедите в това, опитайте. Една седмица не ходете на работа. Мечта за много хора е собствения бизнес. Често ние се замисляме над това да имаме собствен магазин, ресторант, работилница и други. Какво е онова, което вие трябва да направите, за да достигнете тук успех? На първо място е нужно идея, знания, специални умения и познаване на пазара, а на второ място, разбира се, пари. Инвестиционен капитал е необходим за закупуване на стоки, заплата на работниците, наем на помещението, транспортни разходи, реклама и така нататък. Необходимо е да се съобразите с статистиката. Работата е в това, че около 90% от малките предприятия фалират в периода на първите 5 години, а от останалите само 10% могат да се видят на пазара през следващите 10 години. И няма никаква гаранция, че след 10-15 години вие ще сте на печалба. Това харесва ли ви? Франчайзингът е класическа форма на съвременен бизнес. Вие получавате лиценз за строителство на конкретен обект – бар, ресторант, магазин. Заедно с този лиценз получавате инструкция, уточняваща правилата на обслужването. Струва ви се, че сега имате всичко – фирма, имидж, име, проверен модел, технология, необходима база, малък риск. Вие можете да имате различна лицензия, например Макдоналдс, Пица Хът и много други. За списъка на правилата и всичко останало вие ще плащате процент от всеки продаден продукт. Но средният франчайзинг струва десетки хиляди долари. При това тук не се включва стойността на наема, оборудването, инструментите, инвентара. Специалистите казват, че 65% от всички франчайзингови предприятия търпят крах. Искате ли да тръгнете по този път? Много хора, които мечтаят за слава и баснословен доход, се посвещават на изкуството – кино, театър, музика, спорт. Но нека да си зададем въпрос. Притежаваме ли такъв талант да пеем като Мадона, да съчиняваме музика като Чайковски, да пишем като Толстой? Опитайте се да създадете шедьовър като Пикасо. Тичайте по терена и поразете вратата на противника като Пеле и Марадона. Задайте си въпроса. Ще ви носи ли това някога такъв хонорар? Ще осигурите ли своето бъдеще? Къде е тогава изходът? Ще попитате вие. И тук идва мрежовия маркетинг. В съвременната епоха ключ към огромен успех се явява дистрибуцията или разпространението на стоки и услуги. При това всеки човек може да се занимава с дистрибуция с различни форми на прилагане на мултилевел маркетинг или маркетинг на много нива. Това е бизнес, за който не е необходимо специално образование, инвестиционен капитал и професионален опит. Тук не са ви нужни специални познанства и връзки. Тук няма никакви ограничения и риск. Достъпен е за всички. И още повече, той гарантира успех. Не вярвате ли? Опитайте се да опровергаете всяко от тези твърдения. Икономистите прогнозират, че в течение на идващото десетилетие, ако вие не се присъедините като дистрибутор в нетворк маркетинг, ще останете като много милиони хора, които нещо купуват, нещо произвеждат за тях и ги обслужват. Какъв ще бъде изборът за правила на играта? Ще решите вие. За финал ще ви разкажа анекдот. В гората върви лисица. Вижда на клона стои врана, а в клюна си държи сирене. Идва лисицата по-близо и казва: „Врано, ти знаеш ли, че аз започнах бизнес в мрежовия маркетинг?“ „Ха-ха“, отговорила враната и изпуснала сиренето. Лисицата взела сиренето и продължила напред с думите: „Който се смее на мрежовия маркетинг, остава без сирене“.